Добър вечер, здравейте! Включване или по-скоро едно завръщане, защото от миналата година, юни месец, някак си малко паузирах нещата, защото имах нужда малко от повече време за себе си. Но тъй като срещнах много обратни връзки и хора, които имат нужда от моята помощ и подкрепа, реших да започна отново да ви информирам и да ви споделям нещата, които се случват в небето, за да може да ги използвате, разбира се, в ваша полза. Сега, събитието, което искам да ви споделя за него, става въпрос за новолунието в знак Козирог. Това ще е първото новолуние за 2024, което ще се случи. То ще се случи. Да, то ще се случи на 11 януари в 13:56 часа. Това е много силно събитие, защото реално погледнато ще повлияе на всички нас, защото миналата година ни липсваше такова новолуние, а то е свързано с много ключови неща, именно с целите, с нещата, където искаме да градим, да създаваме планове и да ги реализираме. Това е знака на Козирог, който заземява, който реално погледнато ни кара да се замислим и ако на моменти сме в облаците, така бързо да ни свали и всъщност да ни подтикне да планираме, да преглеждаме в детайли нещата и да ги реализираме. Тук нещата не се случват бързо, не се случват от днес за утре, но се случват поетапно, стабилно и сигурно. Затова хората трябва да се възползват от това мощно събитие, което ще се случи утре на 11 януари в четвъртък от 13:56 часа в 20 градус на Козирог. Много силно, много мощно събитие. Това е момент, в който Слънцето и Луната, двете светила, сливат своята енергия. Луната със своята женска енергия, а Слънцето със своята така бляскава мъжка енергия, които сливат и подпомагат това нещата да се случат в правилната посока. И тъй като е в знак Козирог, е най-добре. И не само, че е в знак Козирог, но и самата планета, управител на знака Сатурн, тя прави благоприятни аспекти с много мощна планета, даваща много силна енергия. Това е Марса. И не само прави благоприятен аспект и с Юпитер, които допълнително потикват да мащабираме, да погледнем в мащаб и наистина да реализираме целите, които желаем да постигнем. Това е най-добрият период да седнем и наистина да се замислим какво искаме да постигнем в живота, какво реално искаме или поне хайде да не е в живота, ами да е реално за самата година, защото много често си казваме нещата, това ще оставим за утре, за следващия месец и така нещата отиват във времето. Най-добре е наистина след 2 часа утре, 13:56, наистина да си седнете, да се осамотите, да се успокоите и следващите 8 часа, които те също са с много силна и мощна енергия, наистина да помислите какво искате да постигнете през предстоящата година, какви големи цели може да поставите и не само, помислете всъщност как мога да ги реализирам. Задавайте си качествени въпроси, разбийте всичките елементи на малки стъпки, помислете и вложете цялата енергия наистина, защото всичко ще е във ваша полза да реализирате това нещо. Това е наистина много хубав период и за сбъдване на желания, което е много добре наистина да вземете лист хартия и химикал. Хубаво е да ги напишете, защото така по-силно се материализират и да напишете 10 неща, свързани с темите на Козирока. А това са кариера, работа, репутация в обществото. Това е дали ще станете родител или реално погледнато ще се случи нещо кардинално и важно във вашия живот, в което ще смени статута. Това може да е брак, може да е развод, може да е но всичко, което, тъй като е с супер благоприятни аспекти, аз вярвам, че ще е за добро, така че понякога, когато едни пътища се отварят врата на много по-хубави, просто трябва да се възползваме и да ги приемем, защото именно това се случва по правилния начин. И понякога хората в трудностите трябва да приемат, че може би е за добро.
От време на време много хора, с които комуникирам, по принцип козирожкия елемент е винаги да се хваща в негатива, винаги да се хваща в трудното, в недостатъка, което понякога именно поради тази причина му пречи да се развива и да действа бързо. При него затова нещата стават постепенно, поетапно, но всъщност тези хора им пожелавам да са обградени или да имат част малко така позитивна енергия, която се дава от Юпитера, от рибите, които по някакъв начин могат да им кажат наистина здрав си, жив си, трябва да си щастлив. Просто това е толкова ценно. Хората трябва наистина да се замислят. Има хора, които нямат възможност да ходят, нямат възможност да виждат, нямат възможност да... Здравейте, и аз те обичам, Миленка. Има хора, които наистина буквално имат причини, поради които наистина да не се чувстват добре, а всъщност, когато ти си здрав, жив, виждаш, ходиш, само това ти е достатъчно наистина да се радваш на живота с пълни шепи. Затова аз наистина ви стимулирам да го направите утре. След 13.56 вземете лист хартия и химикал и изпишете 10 важни цели. И то съветвам ви, хайде, може да има 2-3, които наистина са в мащаб за по-дълъг период от време, но се фокусирайте върху годината. Помислете ги, усетете ги, вложете цялата енергия, все едно, че вече са се сбъднали. Представете си ги, изпратете тази енергия, усетете как вие се чувствате, когато желанията ви са сбъднати и наистина това ще се случи. Вие изпращате тази силна вибрация в Вселената и естествено, ако очаквате само просто така да ви се върне, няма как да стане. Сега да не сме толкова позитивни, все пак е новолуние в Козирог, просто седнете, опишете нещата, напишете план, структура, какво трябва да направите, разбийте ги в малки стъпки и действайте. Аз вярвам, че всичко ще се случи, защото реално погледнато в моята практика и в моя живот има само 2 неща, които до сега не съм успяла да ми се сбъднат. И то не е благодарение просто на това, че очаквам нещо да се случи. Аз наистина действам по мечтите си и наистина ви казвам, правете го и вие, работи. Друго нещо много важно за това новолуние, освен че планетата управител е подкрепена от Марса и Юпитера и дава още по-силна, може да се случат нещата. Самото новолуние е подкрепено с позитивен аспект тригон към планетата Оран. Това е планетата на бъдещето, на новостите, на творчеството. Просто изпратете наистина тези сигнали. Нещата, които ви идват като послания, като интуиция, като прозрение, записвайте си ги. Просто те ще са наистина неща, които ще ви помогнат да реализирате тези стъпки. Силно творческо влияние ще има. Напишете вашите желания, но в крайна сметка знаете, че нещата няма да се случат просто така. Това е Козирог. Трябва да има дисциплина, организация, структура. Другото, което искам да ви спомена, върху какво да се фокусирате. Всъщност темите на желанията трябва да са свързани с работа, кариера, брак, успех, организация, бизнес, неща, които искате да постигнете като високи цели, постижения, защото това е най-връхната точка по принцип в картите. Това е амбицията, това са мащабирането на целите и въобще нещата, които са наистина важни за нас като цели в нашия живот. Сега се замисли. Всъщност, ти какво искаш да постигнеш в този живот? Или в следващата година? Наистина, утре, след 13.56, просто толкова е силна и благоприятна енергията за това, с такава силна мощ, замисли се, ти какво искаш да постигнеш? Аз вярвам, че ще го направиш. Просто се замисли, опиши го, вложи тази енергия, разби го на малки стъпки. И естествено, постарай се именно това да се случи. Когато дадеш всичко, което можеш да направиш, смисъл, и да отговаря спрямо на твоите ценности, и ако наистина е правилното нещо за теб и ще ти повлияе благоприятно, то ще се случи. Убедена съм в това нещо. Друго, което искам да ти кажа, всъщност, тъй като това новолуние ще е в 20-я градус на знак Козирог, то ще повлияе на всички хора, които имат планети или са родени около това новолуние. Това ще е позитивна нова промяна за тях. Това е в момента енергията е много силна и много кардинална. Друго, което мога да кажа, че вече козирозите изтърпяха тази трудност толкова години да търпят този Плутон в техния знак е скоро. Браво, козирози, издържахте, така че хубавото тепърва предстои за вас. Успокойте се.
защото вие сте свикнали на трудното, вие сте свикнали така последните особено години, много трансформации, през много неща сте преминали, но от тук насетне нещата ще се олекотят за вас. Естествено, ако няма някои така лични аспекти във вашите индивидуални карти, но като цяло знак Козирог така ще бъде облегчен от планетата Плутон и ще усети определено, ще усети разликата в това. Също това новолуние ще повлияе и на всички кардинални знаци, а това са, сега като кажа кардиналните знаци, не важи само за зодията, която сте, защото това е Слънцето. Но ако си знаете асцендента, то е много лесно да се провери, като напишете в Google безплатна натална карта. И ако си знаете часа на раждането, просто си го описвате и той ви излиза асцендента. Така много лесно може да определите дали ви е кардинален асцендент. Кардиналните асценденти това са Овен, Рак, Везни и Козирог. Именно те ще бъдат най-засегнати от това новолуние. Ще има кардинални промени абсолютно за всички. Това е просто нещо ново, някаква промяна, някаква новост, но приемете го, това е за добро. Дори в момента да ви се случи нещо, което не сте готови чисто психически и емоционално, приемете, че е добро. Както каза, след всяка буря слънцето пак изгрява, именно това ще се случи. Друго, което мога да кажа, всъщност, да, планирайте целите си и е наистина много силен период за реализиране на мащабни неща, нови етапи. И това е в общи линии, което исках да ви споделя. Наистина отдавна не се бях включвала, липсвахте ми и за това го правя за вас, защото наистина смятам, че дори и да не вярвате, вярвате или не, те планетите си действат. Това е енергия. Аз съм го тествала хиляди пъти, даже в тези 6 месеца, в които малко си паузирах нещата и не бях толкова активна. Не съм следяла постоянно картите и нещата, които се случват на небето. И примерно ми се случиха изключително интересни събития през този период, които допълнително ми потвърждават колко силно работи. Не, че някога аз лично не съм се съмнявала, но реално погледнато сега ще ви споделя нещо, което ми се случи през този период, докато не бяха, така да го кажа, на линия. Имах един период, в който усетих силен порив за кардинална промяна в начина ми на живот. Без да имам време, тъй като ми беше на изключително натоварен графика, нямах възможност да погледна картата. И от следващия ден просто аз взех решение, пълна промяна за начина ми на живот, за хранене и така нататък. И в следващия момент само поглеждам и стана ми интересно. Викам, я да погледна аз картата, да видя какво се случва. И гледам в същия момент, имах точен аспект, точно пълнолуние върху моят асцендент на точния градус, което значи кардинална промяна. И си казах, ето добре, дори да не гледам, в смисъл, дори, което е пропуск за мен, естествено, защото това е голямо богатство да усещаш влиянието на планетите, да знаеш как работят, особено в твоя полза, и да не го правиш си е наистина, но както и да е, в крайна сметка, вярвате или не, наистина планетите работят и си действат, така че наистина мотивирайте се. Вярвам във всеки един от вас. Няма човек, който да не може да постигне всичко. Наистина, няма човек, който да не може да постигне всичко. Щом го желае, значи има тази възможност. Просто от вас и зависи, наистина. Утре вземете лист, поставете тези цели, фокусирайте се наистина да има и дисциплина, защото просто ако е от днеска за утре, няма как да стане. Дисциплина, отговорност, кариера, развитие, работа, лидерство, план, успех, организация, бизнес и самооценка. В крайна сметка аз тази година така пак ще споделя нещо от личния ми живот. Много лично аз се бях подценила. По някакви фактори, може би бях допуснала да ми се повлияе от външни фактори, но в крайна сметка никой не може да ви дава реална оценка по-добра, отколкото вие самите. Вие знаете през какво сте минали, откъде сте тръгнали и колко много сте научили. И реално погледнато, реално погледнато хората са различни. Примерно хората с повече елементи на Дева и Козирог в картата винаги ще се фокусират в негативното в хората и няма да видят потенциала, и няма да видят силата. Така че не винаги обратната оценка или обратната връзка от определени хора може да е правилната. В крайна сметка няма перфектни хора, няма идеални хора, но аз искам да ви подкрепя и да ви кажа, вярвайте в себе си, обичайте се и наистина бъдете щастливи, защото силата е вътре в вас и вие можете всичко. Аз го вярвам, така че ви подкрепям. Действайте утре, желая ви успех
и всичко най-добро. Много се радвам, че пак се завърнах, така че не смятам вече да се оттеглям и ще ви информирам поне с ключовите събития за предстоящите периоди. Така че възползвайте се от това новолуние, което наистина липсваше. Такова новолуние в този знак липсваше миналата година, което е наистина определено много важно и много силно. Хубава и приятна вечер ви желая и действайте!